Факти за кафето, които може би не знаеш. Какво прави кафето? Кафето стимулира нервната система, като ни прави по-бодри през деня и по-енергични. Но как точно се случва това? Когато изпием кафе, той блокира рецепторите в тялото, които са отговорни за усвояването на аденозин. Какво е аденозин? Аденозинът е вещество, което ни прави по-изморени през деня и когато то се натрупа в края на деня, така заспиваме по-лесно. Какво е кофеинът? Кофеинът се съдържа не само в кафето, в шоколад, черен шоколад, енергийни напитки и в някои видове чай. Какво се случва, когато приемем кофеин? Без значение от какъв източник. Той блокира рецепторите, които усвояват този аденозин и това ни прави по-бодри през деня и по-енергични. Ефектът му трае от около половин час до няколко часа. Но какво се случва, когато прекалим с приема на кофеин? Когато прекалим с приема на кофеин и този аденозин не може да се усвои от нашите рецептори, но той се натрупа в тялото в рамките на деня. Когато ефектът от кофеинът изчезне, рецепторите са свободни и аденозинът се закача за тях. Но този аденозин е в много по-големи количества, които организма може да понесе и затова имаме този energy crash през деня. Тоест момент, в който ви се приспива адски много изведнъж, просто защото сте прекалили с кофеина и аденозинът си просто си играе ролята в организма, но в много по-големи количества. Експериментът, който аз си направих с кофеина, е да го спра изцяло. Но това не ми повлия по никакъв начин на енергията през деня, дори се чувствам много по-енергичен, защото нямам този спад на енергия през деня. Другото, което може да направите, е да се осигурите, че спите минимум 7 часа на ден, защото това ви възстановява не само нервната система, но и мозъка и имате много по-голям фокус през деня. Като махнете този energy crash, който получавате от кофеина, от прекаленото използване на кофеин, се чувствате много по-бодри и енергични през деня. Ако го съчетаете с тренировка сутрин на гладно или след някаква лека закуска, енергията ви през деня ще бъде много повече, отколкото си мислите. Другото, което може да направите, което аз пробвах, е суплементирайте с някакъв вид добавка, която ви ободрява също толкова през деня, но почти няма никакъв кофеин. Това бяха няколко факти за кофеина, които може би не знаеш. А за тези от вас, които нямат прогрес в фитнеса или имат програма и диета, но не знаят как да я следват или искат изработката на такава, създадох менторска програма, специално създадена за заети мъже, които искат да изградят едни по-здравословни хранителни навици и да влязат в мечтаната форма. Може да разгледаш сайтът ми mladenfit.io, запиши си час за разговор и аз ще се свържа с теб, за да обсъдим кога е най-удобно да се чуем и да разбера повече за твоите фитнес цели.